това сигурно, да. Записваме, защото трябва един експеримент. Добре. И ще трябва доклад на учителски съвет. И затова не имам доказателство. Доказателство? Как тикат часовете? Около тази точкова система. Вие сте Б. Да, един на листа. Така. Завършваме първият цикъл. Втори. По това ще спресвам много. Той е за настроение. Тая музика какво е настроение може да създаде? Много обаче. Много няма. Зависи от човека и че няма не е дали. Зависи от нагласа на човека. А може ли слушане на музика да подпомогне така с философстването, занимание с философия? Да се настроиш първо? Тук вече зависи от самия човек. Индивидуално. Без настроение обаче не може да с философство. А кой както се появява това настроение? Нали, вече всеки си има различен да. Начин. Всеки кой е. Да? Така, това не е темата при вас. Някой знае ли? Сега последния цикъл вече темата е. Колко сещам първи път бяхме взели. Кой съм аз? Кой съм аз? Да, това. Кои за мен са другите? Тия теми накрая завършваме с тях. Човешките отношения. Само да питам, тъй като на първото контролно някой от нас има двойки, трябва да представим тетрадката, така да, да, по първи цикъл. Добре, аз съм ги преписал, защото съм... Ето пет теми бяха, цял срок. Там. По няколко изречения или по едно-две изречения за всичките, така? Да, по едно-две-три изречения по всяка точка. Добре. Всеки проблем. Така. Който не се хване да се поправи в първия срок и ако е го пуснал и втория, значи трябва да ходи на изпит. Тия хора май не има. Аз също, защото аз имам двойка за тях. Еми, от тях се зависи. Ето има няколко седмици. Има начин да се оправиш положението. Трябва обаче. Аз съм тези четвърти. Сряда на консултации само с изводи само по тия теми. Да, след седмия час. Сряда. По всяка тема има 3-4 точки. Или основни проблеми. Да. По всеки от тях 1-2 извода може и повече. По едно изречение. Нещо важно, което си открил. Така. Хайде сега, ако е темата за кой съм аз миналия път. Кои са другите за мен? Кои са другите за мен? Лошо ли е да си индивидуалист? Кои и какви са те, другите? Могат ли другите да ми бъдат другари? В кавички се казва. Те щом са други, освен другари, някой приятели става. Кой път води до достоинството? В тия сложни човешки отношения да запазиш достоинството си. Какво не ти разбираш? Как ти разбираш достоинството и как ти би се го запазил? Много е важно как го разбирате. Какво е това достоинството? Аз не го разбирам това. Достоин човек да бъдеш. Да се поставя цел към живота и да се придържаш към нея, като следваш също така и принципите, които си изградил през живота. Някой е морал на света. Това си е твоя човек. Това зависи от тебе. Ти ли си изпълняваш това? Така е. Не според мене. Значи всъщност е достоен за себе си. Самата дума достоинство. Достоинство. Има какъв е коренът? Стоя. Стоя, да. И от стоя става стойност, нали? Стой. Да. Да стоиш достойността си. Да не се отделяш от стойността. Значи да имаш съзнание за своята ценност като личност. Достойният човек съзнава, че се старае да запази това нещо.
Защото има хора, които почват да ти се месят в работата, за да... Да парцакат. Подценяват те, нали, и прочее. Значи, като е застрашено достоинството ти. Примерно, ако някой друг почне да ви казва как да живеете, какво да правите. Хубаво е винаги по философия, така самата дума, понятието, понятието, ето достоинство, а пък предишната тема самосъзнание беше. Аз, аз ли? Това аз и самосъзнанието. Какво разбирате от самосъзнание? Всичко ми е интересно. Самосъзнание. Съзнание за самия себе си, буквално да се приведе, нали? Да. Личко само, може да не знам. Знание, а пък съзнание с знание, нали? Да. Съзнание с знание за самия себе си. Тоест да познаеш себе си. Доколкото познаеш себе си, до толкова ти развиваш съзнанието. Така, що седнахте там? Не искате да философствате? Така и така сте дошли, може да изкарате някакви точки. Значи темите, въпросите са. Първия беше тяло ли съм аз преди всичко друго или душа. Кога спи и кога бодува моят аз от предишната тема. Ние нищо, бяха двама човека. Да? Мога ли да бъда изцяло отговорен за самия себе си? Четвърто. Трябва ли да завоювам себе си? Пето. Как се върви към покоряването на света? Това е от миналата тема и от днешната. Лошо ли е да си индивидуалист? Кои и какви са те другите? Другите хора. А заглавието е кои за мен са другите? Могат ли другите да ми бъдат другари? Това само така подвежда разговора. И четвърто. Кой път води към достоинството? Ето сега ми е интересно да чуя разсъждение. Кой каквото си е харесал? Да се опита да каже нещо. Ето, лошо ли е да си индивидуалист? Има ли някой от вас да знае за себе си индивидуалист ли или не е индивидуалист? Индивидуализмът понякога води до антисоциално поведение. Само да питам това да сме идеалисти, индивидуалист, значи да мислим само за себе си. Ето сега възниква как да разбираме това нещо. Кой е индивидуалист? Истински индивидуалист. Кой е човек? Защото всеки според мен е, който мисля само за себе си. Който само се намира за единици. Всеки е индивидуалност. Индивид, индивидуалност и на тази основа индивидуализъм се появява. Ако си индивидуалност, това прави ли си индивидуалист? Никакво. Ако си индивидуален? Всички би трябвало да си... Няма как, нали? Всеки индивидуал. Всеки е индивид, различен. Обаче индивидуалността е липсата на нужда на конкретния индивид да влиза в някакви групи и да се идентифицираш с тях. Той сам за себе си знае, че... Стои сам за себе си. Стои сам за себе си. Сам война е война. Дайте да направим, защото такива разговори общи няма голям смисъл. Аз ще ви чета въпрос и ми е интересно всеки какво би казал. Значи всички тук присъстват. Се опитвате някакви мисли, може съвсем кратко. Значи този лошо ли е да си индивидуалист? Първи въпрос. Аз съм индивид. Ако аз съм индивид, то не е ли това... Но, то не е ли естествено да съм и индивидуалист? Ако съм индивид, не е ли естествено да съм индивидуалист? Хайде. Кой какво би казал? Ако съм индивид, то не е ли естествено да съм и индивидуалист? Не. Не. Не, не съм според мен. Това са две различни понятия. Както и каза... първото, което е едното. Другото е, че примерно някой индивид, нали, човек като индивид, може да се събере с хора, нали, да направят група и така да се изразят всички, нали.
тъй като никой няма силата самостоятелно. Всъщност индивидуалност означава да има силата и волята да усвояваш само своето, без да се свързваш с разни групи. Да. Без да има кой да те подкрепя като човек, който е с същи виждания за света. Така. Някой друг иска ли нещо да каже? Чухте ли въпроса? Да. Но така казах ви, дошли сте или ще спечелите някакви точки, или, нещо. Или няма. Но ако не спечелите, това означава, че има вероятност някой от вас да ходят на изпити по философия. Да, добре, що? Знаеш колко ще се види като... Така, чухте ли въпрос? Ако си индивид, то не е ли естествено да си индивидуал, а да си индивидуалист? Така, втория въпрос ви задавам. Какво означава това? Нима може просто да се разбира като отстояване на индивидуалността си, индивидуализъм. Индивидуалистът, кой е? Какъв е? Нима е индивидуалист онзи, който отстоява, т.е. защитава индивидуалността си. Който защитава личната си свобода, това е индивидуалист. Защото само той може да оцени реално. Примерно при тоталитарни общества индивидуализма се сравнява с свободно мислене и това е абсолютно неприемливо. Такива хора се избиват. Така. И то това е. Не сме. Така, така. Друг иска ли нещо? Друг въпрос. Нямам какво да запомня. Изчерпахме ли го това? Значи... Не сме го изчерпали. Нима индивидуализмът може да се разбира просто като отстояване на индивидуалността си. Той каза не. Отстояване на свободата. Обаче, отстояйки свободата, аз мисля, че индивидуалистът трябва да отстоява не само свободата си, ами целите в живота си, всичко, което си е поставил да изпълня, нали, самостоятелно. Но това самия е него. Човек и неговите цели дефинират личността му. Разбира се, че трябва да я отстоява. Това самия той. Не пише на никой отсъствие, обаче който е дошъл тук, е дошъл. Трябва да знае за какво е дошъл и се занимава с това. Ако искаш, се махни, по-добре, защото не ти е мястото тук. В такъв случай. Така. Каква, коя е алтернативата на индивидуализма? Към какво се свежда тя? Тоест, кой е неиндивидуалист? Можете ли да опишете, да обясните? Той не е съвлявал чуждото мнение. Масите са. Имат масите. Масите. Хорите. Хората, големите хора. Имат пълна липса на индивидуалност. Значи има индивидуалисти, има и неиндивидуалисти. Как да ги наричем договорячите? Не индивидуалисти, политици, те зависят от... Средностатистическия човек. Той не е. Не индивидуалисти са политици. Който има собствено мнение. Индивидуалисти са много добре знаят какво искат и се стремят към тях. Обаче ако ние народа нямат, нищо не могат да правят. Не са пари. Слушайте ли така? Те парите са по-добри. Значи този, който за него индивидуалността, собствената му индивидуалност, не е на предно място, а нещо друго застава на по-предно място, значи не е индивидуалист. Е, примерно, Исус каза, политици не са индивидуалисти. Аз смятам, че са абсолютно индивидуалисти, тъй като много добре знаят как да играят тая игра. И всъщност нужно е да се представят като част от масите, иначе просто няма да имат симпатиите на хората да стигнат от това място. Да. Това се иска и Оскар и именно. Нашето общество, кои са повече индивидуалистите или не индивидуалистите? То всички общества са повече не индивидуалистите. Но на всяка ли е така? На така, не само. Изключителни личности рядко са. И добре, лично вие, всеки за себе си, какво се стремите да бъдете? Не индивидуалисти или не индивидуалисти? Всеки ще каже, че иска да е индивидуалист. Няма като рекламен номер. Аз не съм. Не уверен съм се стремял да бъда сам. Ама някои се стремат, те се стремат, ако осъзнаят, че е много по-добре за тях, нали? Ако е по-добре, тогава... Обаче не е ли по-добре всъщност в нашите условия да не си индивидуалист? Как се чувства един индивидуалист? Какви са нашите условия? България. В общество като нашето, в което индивидуалистите са много малко. Ние не се ценят такива хора. Значи как се чувства един индивидуалист? Поне аз никога не съм се стремял да бъда индивидуалист. Винаги съм стремял да бъда... Като други. Здрави с хората. Да. Да бъда в група с някой или... С
смятате, че индивидуалистът да, не е да се не, не съм, да, не чувства смятам, се от групите. Не, не смятам не, така да, просто. Да, ставете се с тази си. Индивидуалистът просто той не се държи към, примерно, към принципите на всички останали хора. А тия принципи на всички останали хора, те движат обществото напред. А, принципите на останали, на многото хора, на множеството. Да. Те са обществото. Те ли са дърг, което дърпа напред? Не. Значи, само да, нека да поясним. Това е много ми напомня някои неща, тъй като примерно Макиавелиния принц е индивидуализъм. Се трябва много добре да се разграничаваш. Както и много известни учени. Това са изключителни личности, които могат да се откъснат от обществото, да видят напред бъдещето, за да могат да го докарат до наше време. Обществото, господине, това е просто един пълнител за великия човек, който в един момент просто няма да е нужен. Материал, материал. Човешкият материал. Това е, човешкият ресурс. Това така се разбрах, че виждаш как по-добре да си, как беше тази в живота, да не кажа. Индивидуалист. Защото някога, ако си много край, и хората почват да се смятат за някакъв психар. Психар, да. Точно. А ти си такъв, просто се държиш като някакъв много край. Първо, като е толкова така, говоря си до втората, хората вече го мислят по някакъв път. И що е? Така, ще вече обаче с нея от мая, аз толкова много неща знаете, в смисъл аз. Значи, както каза Ицо, нали политиците не са индивидуалисти, всъщност те много добре знаят за какво става. Болен човек. Целта е, нали, най-добрите индивидуалисти разбират социално приемливото държание на своето време, тъй като в различни времена са различни, нали, приетите неща, нали, приетите нрави и просто смесват добре с обществото. И хубавото е едно от другото, което е прат парти и всеки почита един човек там. Примерно. ГЕРБ всеки се държи, гледа да е до Борисов. Това е въпрос на интерес. Е, пак това е човек да държи... А това не е индивидуалност. Но, а той е много... Значи, виж, този човек много добре разбира, че трябва да пъти до него, за да осигури собствената си глава. Да, и иначе няма да го прави това. Интересът, който те са. Добре, а да, ако въведем така други, примерно такъв израз, силна индивидуалност и слаба индивидуалност. Силна индивидуалност означава липсата, според мен, на така готовност за саможертва. На морал. И това е слабата. Готовно. Не, това е според мен силната индивидуалност, тъй като силната индивидуалност води до антисоциално поведение. Просто човек почита повече себе си, отколкото останалите хора. Не, това не означава алчност или симпичност, просто смята, че то занимава с другите, като си имам себе си. Точно. Така много интересно. Това е това, което си много обочно, смисъл, това не да си създадат. Значи общо взето да си индивидуалист по вашата преценка... И също времено и да не си. Много лошо, крайно. Според мен е супер. Трябва да си индивидуалист. Тази личност, която е развита, има съзнание за себе си, нали, високо съзнание за себе си, държи на достоинството си, тая личност няма ли неизбежно по тая логика да стане индивидуалист? Значи, здрава личност, с развито съзнание за свобода, за себе си, с развито достоинство, това не означава ли, че той човек вече е индивидуалист? Не означава. И ако това е така, значи пък не индивидуалиста, какво няма означава това? Той не е достатъчно. Личностното за него не е важно толкова. А общото, нали, социалното е по-важно за не индивидуалиста. Зависи не съм осъзнал достатъчно много, нали, достатъчно колкото индивидуалиста. Добре, вие сте учили история. България 50 години е била комунистическа страна. Да. Комунизма е възпитавал хората по някакъв начин. Не знам дали си давате сметка, какво е било положението тогава в това отношение? Индивидуализъм, не индивидуализъм? Нито един индивидуалист. Много неща се ограничава. Комунизма...
И значи индивидуалистите се намират в партията, те ръководят парада. Само и другите са техници намерения. Да. Няма значение дали е монарх, диктатор, император или някакво друго понятие. Той пак използва хората. Обаче хората нямат нищо. Значи индивидуалистите са били уния, и то силни индивидуални. Да, силни личности. Дето са на власт. Да. Тогава са били. Примерно, добре, Айнщайн и Наполеон, да, в едно изречение трудно се съчетават, обаче не е ли всеки индивидуалист? За да може да прави това. Наполеон не са само за себе. Мисли как да завладее повече страна за себе си. Повече страна да владее и Хитлер е същия. Хитлер е по-нещастен. Също, като Наполеон. И двамата са стигнали до Русия, двамата не са успели. Yeah. Точка по въпроса. Наричат ги велики личности, тия, нали? Да. Велики исторически личности. Може да са... Все пак са стигнали двамата до Русия. Така. Даже и Хитлер, той Наполеон е влязъл. Да. Колкото... Макар на празна на Русия. Кой? Наполеон. Да. Добре, някой, ако си има човек така като кумир, подобна личност. За него поклонност. Та, как ще му повлияе? Примерно поклонник на Сталин. Има ли такива неща? Ми сигурно, вече че има разни неонацисти. Но с панелки, нали, с лика на Сталин. Мисля, че не разбира същност. Чукове, съркове и петулечки. Мисля, че не разбира същност. Такива по център има там. Не мисля, че разбира точно значението на тази идея. Това не са хора, които, нали... Ти просто им харесва самата техниска. Примерно. Екстравагантно, да се отличават от другите. А наистина има и такива групи, нали, които почитат примерно Сталин, такива стари личности, известни. Ама според мен те се събират по-скоро заради групите влияние, толкова заради идеологията, която ще подават. Както виждате, не са тръгнали да се крият по горите и да водят партизанска война. Това е вече желание за промяна. Добре, ако сравниме нашето общество с американското, по-малко детали са. Индивидуализмът, къде е по-разъстъпен? Там или тук? Като, като процентно съотношение или като брой хора? Ами, не като брой, а като с процент. Според мен всички общества хората са почти еднакво индивидуални. Има 1-2% на всеки 100 човека. Ако допуснем, че американците са индивидуалистична нация, те пък същевременно са и доста успяла нация. И богата. Следователно, какъв извод си правите от това? Ми, че индивидуалистите са по-преуспяващи. Да. Това, което иска да кажа, Мехмед, че Америка отдавна нищо не произвежда. Нищо не произвежда. Америка как така, ама смисъл все едно само взима и произвежда, не той да го създава. Повече Китай се създава. Кой е изобретил компютрите? Къде? В Китай или в Америка? България. Българ американец! Българ е отивал в Америка, че не може да не, той си е роден там, този Джон Атанасов там. Баща му е, или дядо му, не знам точно. Баща му, баща. Той е българ. Ами той Барут е открит от китайците. Който се е родил на територията на Съединените щати, си е американец. И печатната машина. Що? Господин Атанасов, както разказваш, пак на Петър Съединените е открит от китайците. А, що? От древността. Самото церта е открит от китайците. Когато са откривани, когато е откриван компютър, значи той доста време, нали, се... Китайците бяха в отвратително положение, имаше такъв комунизъм там. Да, сега нет. Бесен комунизъм, че за наука изобщо, вие не знам дали си давате сметка, имало е такъв културна революция. Учениците, студентите почват да бият преподавателите си, защото били вредни за тях, нали? Те, а революционната сила са ето студенти и ученици. И те почват да се разправят със собствените си преподаватели. По-лесно е за промивка, младия мозък. Включително са ги избивали. Ето, вие да не ме харесвате сега, ме хващате... Добре, че не сме комунисти, господин. Както ви папка преподавате. Самия вожд, нали, Мао Цзедун, той е твърдял, че младежта масите. Масите са абсолютно прави, те са революционна сила, а всички такива интелигенти и прочие са вреден слой и трябва да бъдат. Еми господин, винаги като си идва в началото в нов режим, трябва да се оттърси абсолютно от старите на време. Ерих Хофър, като казва в истинската вярност, е точно как го. Но това не е в самото начало, това е 60-те години в Китай. Значи вече социализма се е установил и изведнъж им хрумва да
да ги разкарат. Обвиняват, че тази интелигенция била буржуазна. И трябва да бъде... Некопа е космонавт Аркет Томенон. Аз ще ви кажа с какво ще се занимавали китайците. Ей, чуй, по едно време Мао Цзедун установява, че продоволствената криза в Китай, следва липса недостатъчно рис, това е огромна страна. А те са правили така общо земеделие, нали, колхози. И не върви по този начин. И той измислил, хрумва му тая гениална идея, че виновни за продоволствената криза са връбчетите. Връбчетата изяждат за зърна. И затова се подема по цялата страна кампания против връбчетата. Целият народ е вдигнат, всеки взима нещо да тропа, та да не могат да каснат връбчетата и от изключение да паднат. Представете си огромна страна, всичко се оказва, че в Китай наистина тая кампания има резултат. Доста връбчета са измрели, нали? Те даже се учитат. Дълъг дам е България, какво си да купам. Всяко село прави доклад колко връбчета са ликвидирали, доклад до партията. В един момент обаче се оказва, че като почнат да измират връбчета, се увеличават гасеници и прочее. Те изяждат цялата реколта. И тогава Мао Цзедун, правителството разбира грешката, разбира се, никой не си признава, и се наложило Китай да си купи връбчета от Австралия, внесени с цел да изчистят гасейниците. Представете ли си? Те ги избираме, после пак ги върнаме. Вижте с какви глупости, той казва, Китай били открили компютъра. Може ли с така обстановка да открили? Мене, че мога да бъде създаде всичко. Благодаря, може да бъдеш върху компютъра. Китайците са го изобретили обаче. Та китайците се занимавали с това. Слушай сега, който говориш. Не, значи той господин Атанасов, точно ти ни каза, нали? Процесор е изобретен от AMD, от Intel. От Intel. Intel, AMD, после за лицензия. Да, Intel. И българин после свърза всичко в един компютър. Как китайците са помогнали с това нещо? Не, те сега, че произвеждат много компютъри, но това са западни фирми, там са си направили. Заради ефтината работа. Северни били. Е, това е господин масици, другите хора. Работния ресурс. Значи всъщност тия предприемачи, те са индивидуалисти, те знаят какво искат. И ми да. Знаят какво искат на вижте. Те няма толкова интерес се влияят от чужденините. Така, вижте само две въпроси, че ще почнем. Кой не е индивидуалист? На какво държи и от какво се отказва на индивидуалиста? Има ли средно положение между двете алтернативи, т.е. между индивидуализма и не? Да. Кое е това? Когато индивидуалистът прави на човек от другите хора. Да. Индивидуалистът се преструва. Да. Слага си маска. В смисъл, не е напълно индивидуалист, обаче не е напълно не индивидуалист. Не става за това. Не става за това, че хората просто няма да приемат неговите нови идеи. Или примерно. Или неговото виждане за света. А мнозинството е ли така наречените човешки маси? Те са консервативни. Те няма ли го надушат някой, че се само преструват, че не е индивидуалист? А, той докато го надушат, може вече да се е разкарал. Например, имаше някакъв кръг, който първо се бие за Атина генерал, след това за Спарта, след това бяга в Персия и след това пак се връща в Атина, накрая го убиват. Всъщност, след първите му победи, той започва вече да се облича като персиец, нали, и хората вече го презират там, тъй като те са свикнали на много строг начин на живот. И примерно това не се приема добре, нали? Той може пак да си бъде богата личност, просто да прикрива своите интереси. Това е също цяло с бомбото тук. С бомбото. Това да сте за пишето, нали? Да, да знае. Той ти бързо, мене почва да го шива. Аз сте ли? Когато говорих повече пари едновременно, записът ще бъде ние записваме сега. Да. Добър ден. Така. Ето сега тук, хайде конкретно някаква ситуация. Тая ситуация в момента. Кой от вас се държи индивидуалистично? Примерно той или вие тук, където участвате? Индивидуалистично спрямо конкретния момент, смисъл. Индивидуалистично ли си индивидуалист? Има една норма, нали, как човек трябва да се държи в час. Нали?
Да, разни обществено приемливи модели. Обществено приемливи правила и така нататък. Сме според правилата или планта поведение сме? Не сте индивидуалисти. Кои? Правим правилата в момента. Правим правилата в момента, не тия, които се складат правилата. Ние сме индивидуалисти. Ето, това е, значи тия дето не ме обръщам внимание тук на собствените си задължения, са индивидуалисти в случая. Не, значи не може да изкараме нещата от един такъв контекст. Значи сега да видим въобще човека, начина по който се държи и чак тогава да оценим какъв е той. Сега в момента, може би ние сме индивидуалисти, които се прикриват много успешно, просто да държим в обществените норми. Що, е, всъщност като си индивидуалист, това означава ли, че трябва да стреляш по хора някой или да си цигара? Това зависи от личността, как разбира индивидуалист. Я чакайте, чухте, той каза психар. Чухте ли един българин в Португалия, влязал в супермаркет, някаква англичанка си купувала нещо, той е нападнал, подрязал и главата, взел и главата под мишници, така, и излязал от супермаркет. Това шанс. Искам да попитам колко са го таксували. Сега в момента Англия обсъжда този въпрос. Повече, отколкото сам свадбата. И аз съм притеснен. Е, добре, ти оди си е данъците да изнаш. Това е това нещо. Португалия, някаква англичанка или живее там, или пък си отишла на посещение и си губи главата заради някаква българина. Еми друг път да си носи каска. Добре, ма какво ли говори? Just pitch, казах ханите социално, казах, че понякога води до нас. Дайте ли си сметка за България какъв образ ще възникне, като чуят това англичаните, които... Те вече го чуха. Така, и второ, не знам преди две години дали вие чухте, някакво семейство възрастни англичани си купуват къща в българско село и ги нападат кучета и англичанката, която е била нападна от кучета, беше изяден от кучета. И това в Англия се говориш също. Значи, какъв образ? Варвари. Варвари. Не, тук разбърхаваме народа. Ами, аз мисля, че това е много напредничиво общество. Никой чакай, кой? Не има англичани. Никой не обича англичани и ние не обичаме англичани. И нашите кучета обичат англичани. Това е било психични проблеми. То наистина е малко странно. Е въпрос. Защо? Една, ние в прямо психодиспансерами в протоколе. Първо трябва да се проявиш. Е, той там и бил, даже имал някакви мерки така да ходи да се подписва. Не, имал и други прояви. А какво му, защо му е хрумнал тая точно жена да обезглави? Може да си я харесал. Е хубаво. Възрастна, не е мала. Възрастна. А, и... Може би... Я си пада го е геронтофил. Страшна работа. Значи... Има ли са на вкус? Също. Това всъщност не е много така. Към темата. Към темата, но е така. Защото да разберем какви сме. Е, добре, има ли някой? В Португалия. А в селото е изядена от кучетата, тази англичанка. Кучетата какво мисля по въпрос? Какво вече те изяда? Ема вижте, такъв един пример доведе до там, че много англичани, дето са искали да си купят такъв. Отказаха се, разбира. Супер, и ние нямаме нужда от тях. Те са разни стари, те са разни стари хора. За какво ни са такива? Трябва ни капитал вложение да се развие индустрията, а не май на стари хора да идва. Той като си купи имот, ще си го стегне и там някоя фирма ще му поработи и пак има някаква инвестиция. Еми поне да е вкусен. И внася хубави пари. Поля века да вкусаме. Добре, сега, макар много малко да сме говорили, има ли някой от вас, който за себе си, примерно твърдо може да каже, аз се стрема, искам да бъда осъзнато, да бъда индивидуалист или да бъда не индивидуалист? Не, аз не разделям света по този начин. За себе си, оставете ги да. Лично за себе си. Не, просто смяташ ли, че си индивидуалист или не смяташ? И искаш ли или не искаш да бъдеш? Да. Аз
аз не искам какво да бъде. Казах ти днеска индивидуализъм, така за първи път започвам да мисля дали спадам от това. Какво искаш ли? Да съм в крак с хора. С модът. Да. Другите, да си в крак. В принцип не искам да се индивидуализм. А другите няма ли опасност да ти въздействат така, че да се обезличиш, да загубиш индивидуалността си? Зависи, ако се повлияваш. Е, именно като му се влияеш по такъв, ставаш като него, губиш индивидуалността. Регистрална пия. Освен мъжка проститутка, друга път става. Индивидуалността. Даже и органите ти не мога да продам. Ей, прави той нещо и ти ако поне малко държиш на индивидуалността си, му казваш, прави ти. Това си е твоя работа. А когато се подведеш под неговия кръл и прави същото, може да разглеждам индивидуализма като част от двете начала, според мен. Няско, няско. Значи си се обезличил. Това значи обезличаване. Не, господин, но прямо може да разглеждам индивидуализма като разглеждане. Е, ще сложа наказателни точки. За мен? Стоите, аз говорим. И говорим, а колко пречиш тук. Той целият част. Така. Да, накрая слагам или положителни, или наказателни на всеки. Има ли време още? Щом не е бил звънец, значи има. Ама ние сме чули. Има още 3-4 минути. Е, 3-4 минути няма смисъл. А господин, индивидуализма може да го разглеждаме като ничевите на начала, нали? Дионисиевото и Аполлониевото. Нали, следващия индивидуалист си знае интерес, той не е индивидуалист, той ще се държи по сташки и купува на него прави. Индивидуалистична философия. Ако става дума за... Ничевата философия е индивидуалистична. Да, за това е... Той е най-голям враг на неиндивидуалистичност. Да, и на държавата. Аз мисля, смяна, че държавата е най-нищото същество. Който е така обезличава. Не, всъщност, ако загледаме хората, които са движили света напред, те обикновено са... Диктатори! Диктатори! Ние, ние свършихме. Примерно Ньютон, той не движи света, не е движил света. Той не е диктатор. Казвайте си номерата. Аз съм трети. 14. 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 14